Agak kau kuri dia apa? Não, só que... Jangan telefon na. Prime clip velho. Prime clip. Istimaru. Keren pernah tiga kali. Oh, leceh. Atka. Ai, dat is pa. Na. No, и ваши вы с него, эй. Здесь все вы с него. Снимай. Няма. Тук придял, тук приднажи. На мъжички изкачи, гледай какво става. Шлюп. Добре, какъв този клип пак да го снимам? Какво става? Момчета. На Барбаляна на мене продължение. Eji juga dia pakai gini. Sigiri. Беги багари. Что не стати винция? Вино предлагаш сигурно. Много години. Ай, за много години, ама. Ай, за много години. За цяла година, след размразиса паса за лиди.